Кажи ми. Ами е така. Аз само с котото знам. Кати. Буби. Не ти, Пени, стой. Буби. Кути. Я, отмести се малко да видиш как тича след тебе. Кути. Ей, беби. Ярко стива без Едгар. Искаш ли? Ма Едгар не иска. Снимай. Беби. Едгар е прекалено интересен. Кучи. Кучи, бебе, шорче, бе. Сладко малко създанице. Кучи. Ну, какво си ти, маниче? Какво си ти, Светоран? Какво е това добро кученце? Какво е това сладурче? Какво е това сладурче? Чакай да го хване. Чакай. Малка трухарика. Чак. Кучи. Ой, боже, колко си сладка. Ой, колко си добра, колко си послушна. Ну ти сладко, момиче. Душанка, добранка. Аз я снимам през цялото време. Вече я пускаме. Не. Буби! Чакай да покажа колко е послушна и как кротко си лежи в къщичката. Цък. Дойде. Да, твоето място. Няма намерение да си лежи.